Повечето хора смятат, че минимализмът е свързан само с разчистването на нашето физическо пространство и изхвърляне на вещите, които не ни трябват. Но това за мен никак не е така. За мен минимализмът е една супер сила в майчинството, която ми помага ежедневно да имам по-прекрасни моменти и повече моменти на наслада и спокойствие с моето дете и с цялата щуротия, която така или иначе трябва да вършим през деня в този супер бърз и пълен с неща и задачи свят. Днес искам да ви убеда в това, затова останете с мен. Надявам се да получите някой друг полезен съвет или поне вдъхновение и вие да опитате някой от съветите, които ще споделя с вас. Нека накратко обаче се представя. Аз съм Диана, станах майка на 40 години. Нашата дъщеря е вече на 2 години и 8 месеца. Омъжена съм с цели 15 години за моят съпруг, който е от Ню Йорк. Аз съм от София, но повече от 20 години живеем в Берлин, където се намираме в момента в нашия дом. Но няма да губя повече времето в представяне. Искам наистина директно да пристъпа към темата, защото тя за мен е супер интересна и нямам търпение да ви споделя един по-интересен твист на темата минимализъм в майчинството и при отглеждането на малки деца. Нека започваме! Имали ли сте усещането, че колкото повече неща имате от дома, толкова по-малко време имате един за друг? Днес няма да говорим просто за подреждане на играчки и разчистване на пълни детски стаи, а ще ви предизвикам да погледнете на минимализма с деца като една покана. Покана към повече връзка, дълбочина и свобода за нас като родители. Готова ли си да откриеш как по-малкото всъщност носи повече щастие в родителството, а според мен и в детството? В свят, в който всичко е още играчки, още дрехи, още забави, още ангажименти за нас родителите, още информация, която може да не е в главата си, още преживявания, знания, дрехи, задачи, какво ли не. Списъка е безкраен на какво още ние прибавяме всеки ден към нашия живот и нашето време е нашата енергия. По този начин от това пренатрупване нашите деца губят връзка с истината, а ние като родители връзка с себе си и като цяло биваме пренатоварени и изтощени. Знаете ли всъщност, че има изследвания, които доказват, че децата развиват много повече въображението си с по-малко играчки? И тук искам да дам един пример от моето детство. Спомням си много добре и това мисля, че винаги ще остане в моите детски спомени за тези кукли Барби. Едно време човек не можеше да ги купи навсякъде, да отиде до най-близкия магазин или мол и да си купи каквото иска. Едно време си спомням, че имаше един магазин, мисля, че се казваше Кореком, не съм сигурна. За него трябваше да се сменят долари, за да се пазарува там. Майка ни беше осигурила всичко, отделно събрала парите, разбира се, защото не беше ефтино и ни беше купила 2 кукли Барби. Това за моята сестра и за мен беше целият ни свят и мисля, че с тези кукли Барби сме си играли поне 3-4 лета на село, когато прекарвахме нашата ваканция при баба и дядо. С тези кукли Барби ние сме развивали такова огромно въображение, защото си спомням и ние как им правихме къщи, шихме им дрехи, създавахме какво ли още не, всичко само с нашето въображение и с средства, които имахме наоколо, не да ходим в магазина и да купуваме готовата къща или готовите дрехи, а ние създавахме всичко със собствените си ръце и това за нас беше такава радост и такава форма на креативност, която ние изразявахме по този начин. Така че това е един много ясен пример за това как по-малко всъщност може да бъде повече. По този начин също ние се научаваме да цениме това, което имаме и с това, което разполагаме и внасяме много повече емоции към примерно една кукла, отколкото ако имаме 5 кукли. Това наистина е само нещо, от което нашите деца могат да профитират, когато ние им предоставяме по-малко, но за това пък ги даряваме може би с повече време или повече
други неща, които можем да им предоставим, примерно като преживявания и така нататък. Отделно тук, разбира се, най-големият бонус е за нас като майки, защото ние не трябва постоянно да разчистваме безкрайната бъркотия в стаите и безкрайните кошове с играчки и така нататък. Пространството в детската стая е много по-чисто, много по-приятно. Първо, че децата си играят по-приятно, второ, че за нас има по-малко работа. Когато средата е по-тиха, вътрешният свят на детето ни започва да говори по-силно. Пространството без хаос създава яснота, а яснотата ни създава спокойствие. Спокойствието е както подарък за нас, така и за нашите деца. И тук не мога да не дам още един личен пример, защото това е нещо съвсем прясно, което ни се случи тази година. Ние напуснахме нашия дом за цели 3 месеца. Идахме в Тайланд, за да избягаме зимните месеци тук в Европа и да отидем на едно приятно топло място, което аз и моят съпруг обожаваме. Този път за първи път с нашата дъщеря. Тогава съответно човек разполага с определен брой багаж, който може да вземе. Ние бяхме с 3 куфара, в който взехме най-необходимите неща. И това за мен беше наново едно доказателство от колко малко всъщност имаме нужда. Нещата, които взехме, са дрехи и най-важни потребности, но съответно в райско кътче като Тайланд, където времето е топло и екзотично, човек дори няма нужда от много дрехи. Да не говорим за играчки за дъщеря ни, защото тя играеше на плаж и там не е необходимо да има абсолютно нищо. Един пример тук ще дам също, когато тя прекара близо 4 часа, играейки си само с моята пластмасова кофичка от айс кафето, което вече бях изпила. Тогава бяхме забравили другите играчки или бяхме тръгнали на спонтанна разходка. Нямах нищо наоколо, а бяхме на плажа. Изпи си айс кафето, то беше в пластмасова чашка и с тази пластмасова чашка тя си игра. Разбира се, събирайки още други съкровища от плажа, като мидички, пръчици, пясък и така нататък. Но това пак е едно поредно доказателство от колко малко всъщност имат нужда децата. Това е, може би, един ясен пример, че предоставяйки им по-малко, пак ще го повторя това нещо, не ги лишаваме от нищо, а напротив, даряваме им място и пространство за въображение и за фантазия, за разрастване на техния вътрешен свят, а не да бъдат заети с нещо, което прави нещата за тях. Така че също по-простите играчки са позитивен начин за занимавка с едно дете, а не тези, които пеят, играят и правят нещата за детето. Така че изборът на играчки също, разбира се, е изключително важен, но това е една друга тема, която ще заговоря при всички положения в допълнително видео. Също нещо, което ще направя в едно допълнително видео, е ротирането на играчки. Това е една страхотна стратегия, която аз правя близо от година. Това е наистина тема, която заслужава отделно видео, но накратко ще кажа за какво става въпрос. Това е когато сменяме играчките на детето за една седмица. Прибираме едни, вадиме други. По този начин детето всяка седмица преживява тези играчки наново и ги преоткрива. Но пак казвам, това е тема за друго видео. Ще го подготвя за вас в най-скоро време. Така че, ако мислите, че тези теми са ви интересни, не забравяйте да абонирате канала, за да не пропускате нито едно от следващите видеа. Така че за мен минимализмът не е просто отърваване от ненужните вещи и изчистване на пространствата в нашия дом. Това за мен е една философия, която аз следвам в моето родителство. Това е един път към по-смислено родителство, бих казала. Това е начин, по който аз искам да събуда в моята дъщеря важни ценности и гледни точки за живота. Това е една философия, която ми помага да опростявам ежедневието си и да намирам повече място за сладките моменти, а не за постоянното чистене и оправяне на бъркотия. Това за мен е като едно спасение от постоянния хаос и
супер кутия, която ни залива навън, във външния свят. Аз съм си създала и 3 принципа, които следвам, които ще споделя тук с вас. Надявам се да са полезни и за вас. Първото нещо, което аз винаги си казвам, ако примерно искам да купа нещо, не купуваме любов с подаръци. Разбира се, специалните случаи, като рожден ден, Коледа, подаръците ги има. Това е също една огромна радост за нас да ги купим за нея, да ги подготвим, да ги опаковаме. Също радостта, която виждаме в нейните очи, когато тя разопакова подаръците си, това са безценни неща. И в никакъв случай не бива да се лишаваме от това нещо. Както ние като родители, така и нашите деца. Но избягвам да купувам подаръци или предмети без да има случай. Без да има повод за това. Мисля, че децата няма нужда да получават неща просто ей така. Просто защото може би ние като родители намираме този предмет за красив или мислим, че детето ни ще се занимава с него. Това го правих доста често, трябва да си призная, може би преди 1 година, когато аз лично намирах някои играчки за много красиви и ги виждах дори как ще се доставят като декорация, но установих, че това го правя чисто за себе си. Детето в повечето случаи се занимава супер малко с тази играчка или просто седи и заема място и събира прах. Така че едно от нашите правила е не купуваме играчки просто ей така, а наистина купуваме тези неща, за които може би говорим предварително за случаи. Било то, пак казвам, рожден ден, Коледа, това са най-големите празници, когато децата получават подаръци. Второто нещо, което си изградих като един вид мантра или закон, е не запълваме скуката с нови предмети. Това е нещо, което научих също наскоро и всъщност е нов метод, над който работя. Тук, разбира се, в Берлин ми е много по-лесно, защото нашата дъщеря ходи на детска градина вече и аз не съм подставена пред толкова предизвикателни моменти, когато трябва да я занимавам 24 часа в денонощието, разбира се, когато не спи. Но пред това бях поставена във времето, когато бяхме в Тайланд и тогава да си призная, често купувах разни неща и дрънкулки, с които тя да си запълни малко времето, за да, примерно, аз да мога да изпия едно кафе или просто да седна и да позяпам в една точка, за да малко да събера сили за следващата част от деня. Това го правих често и всъщност установих, че не носи нищо. Нито за мене, нито за нея. Тя се занимава супер малко с тази играчка или дрънкулка, която съм взела. В следващия момент трябва аз да занимавам още повече, защото тя вече е престимулирана или стимулирана с тази играчка и търси още повече, как да кажа, още повече неща, които да прави, докато аз намерих един много по-лесен и много по-според мен логичен метод, а именно да я остава да й е скучно. Знам, че това звучи почти невъзможно и ще кажете, да, но как, нали, в крайна сметка аз съм тази, която ще трябва да я занимава, когато тя хленчи, че е скучно. Да, децата отначало хленчат, че е скучно и те тормозят постоянно, наистина е така, но в един момент те започват да се занимават с нещо рано или късно, тяхната фантазия почва да работи и малката им главичка почва да измисля неща, с които те почват да се занимават и тогава се случва всъщност най-прекрасното нещо, когато детето от нищо си измисли една игра и започва да се занимава. Също понякога е необходимо, може би, ние леко да подзасилим процеса. Тук ще дам един пример. Нещо ми стана на гърлото. Беше един ужасно горещ ден, в който аз бях станала малко с краката нагоре от самото начало и не бях много себе си. Бях го избутала някакси до обяд и толкова се бях настроила, че тя ще спи на обяд, че вече визуализирах как си седа в едно кафене любимо и си пия кафето, докато тя спи в количката, но тя не заспиваше и не заспиваше. Накрая вече супер изнервана, след като бях ходила по плажната ивица с количката нагоре и надолу, не знам колко километра, при не знам колко градуса и тя не искаше да заспи. Все пак отидах в това мое любимо кафене, за да си взема едно страхотно айс кафе и да му се наслада. Тя беше будна и аз
какво направих. Тогава всъщност това беше всъщност един прекрасен ден, защото точно тогава се случват най-хубавите неща. Всъщност, когато не очакваш, точно тогава нямах никакви играчки, защото не бях подготвена. Знаех, че тя ще спи, или поне се надявах, защото сутринта се бях опитала да измора колкото си може повече. Но пак казвам, тя не заспа, а ние сме в това прекрасно кафене и аз нямам нищо около себе си. Какво направих тогава? Тогава извадих един лист хартия и едни стафитки и започнах да правя кръгчета върху лист хартия, където тя да слага стафитките вътре. Това се превърна в една невероятна игра за нея. Тя после почна да рисува кръгчета сама, да си слага стафитките, да си ги подрежда, после почна да ги яде, после почна да търси други предмети, които да поставя там, и като изцяло се оформи една страхотна игра, с която тя беше заета, докато аз си изпих кафето на най-голямо спокойствие и всъщност му се насладих още повече с факта, че тя се занимаваше пред мен с нещо креативно и забавно. Тогава всъщност напитката ми беше и много по-вкусна и настроението им беше много по-преповдигнато, защото си имах една компания до мен, моята прекрасна дъщеричка, която си играе. И не е ли това най-хубавото нещо, което една майка може да преживее? Така че наистина тези малки моменти понякога са един голям урок и учител за нас. Другото правило, което съм си задала, е, че щастието не е в количеството, а в качеството, и това е ценност, на която се опитвам да науча, разбира се, своята дъщеря. Много по-важно е да има примерно една кукла, към която тя прилага грижи и има един отношение, отколкото на 5 или 10 кукли, които просто лежат там захвърлени в регалите и шкафовете, към които тя няма никакво отношение. Така че тук също е правилото на минимализма. Количество пред качество, мисля, че е изключително важен урок за нашите деца, който може да предадем по този начин. Че не е важно колко дрехи има в гардероба, ами и как се чувства, когато тя ги носи и така нататък. Тук наистина зависи от нас, ние как предаваме тази информация на нашите деца, защото за тях, разбира се, повече, те са деца, те когато видят нещо ново го искат и за тях още е много по-близък свят, към който те могат да се приближат, докато, разбира се, това не е непременно нещо полезно за тях, затова ние като родители трябва да им дадем една по-ясна идея какво всъщност е по-ценно в живота, да имаш по-малко, но качествено, или повече и не толкова качествено, или даже ненужно. Ми е интересно да разбера вие какво мислите за това. Мислите ли, че децата трябва да имат повече или по-малко? Може би вие не сте на това мнение, може би вие си мислите, че децата трябва да имат повече, защото детството така или иначе е прекалено кратко. Наистина би ми било интересно да разбера вашите мнения по въпроса. Споделете, моля, в коментарите. И сега ми се иска накратко всъщност да кажа какви са ползите от минимализма в родителството и защо по-малкото е повече. Първо, по-малко бъркотия и по-малко стрес. Когато вкъщи е подредено, някакси в главата ни става по-спокойно, не мислите ли? Няма вечна бъркотия и разхвърляни играчки и всичко е някакси по-леко и по-спокойно. Децата играят по-дълбоко и с повече въображение, когато имат по-малко играчки. Това наистина е така, когато децата разполагат с по-малко играчки, тогава тяхното въображение е много по-голямо и тогава те започват да фантазират повече и да правят от нищо нещо, както се казва. Тогава те са тези, които правят историите, а не играчките. Така че много съм развълнувана тук да разбера от вас какво вие мислите по въпроса, дали ще използвате тази методика и дали има резултат и дали вашите деца си играят повече с по-малко играчки.
тогава всъщност децата развиват и много по-голяма емоционална връзка към играчките си, което от друга страна ги води да ценят повече вещите си и това, с което разполагат. Другия позитив от минимализм, когато харчим по-малко, тогава имаме по-голяма възможност да използваме тези средства за преживявания, а не за предмети. Това е нещо, което остава много по-дълбоко в спомените на децата. Когато те имат спомени от преживявания с нас, това е нещо, което те помнят, докато една играчка бива забравена в момента, в който тя вече не е в пространството около тях, така че преживяванията са много по-ценни за нашите деца, отколкото предметните играчки. И четвъртото положително нещо е даже и малко логично. Когато има по-малко зачистене и подреждане, тогава имаме съответно повече време. Какво по-хубаво от това? Времето е най-важният ресурс, който ние разполагаме. То е ограничено и е нещо, което не може да си върнем обратно или да си купим по никакъв начин. Така че всяко едно свободно време е огромен бонус. Това време може да го прекараме за себе си или с нашите деца. Време, в което ние не трябва да чистиме, да подреждаме и да организираме хаоса около нас, за да може да сме малко или много в по-приятна обстановка, така че по-малко вещи, повече време, повече спокойствие, повече баланс. И ето сега искам да ви кажа няколко съвета как да започнете с минимализма в родителство. Тук е много важно да си дадете време и спокойствие за този процес. Нека той не се случва от днеска за утре, защото може само да ви стресира и да ви извади от баланс, което няма да е добре нито за вас, нито за вашите деца. Превърнете го в един лек процес, който само ще ви води позитиви, а няма да ви стресира. Започнете с един шкаф. Лека по лека, вижте как се чувства това за вас. Може би за вас е по-трудно да се лишите от някои вещи. Така че вижте как най-добре функционира за вас. Вижте скоростта, с която вие се чувствате най-комфортно и с методиката, с която вие се чувствате най-комфортно. Има, разбира се, много методики за разчистване. Една от тях е да сложите неща в кашон, ако примерно не сте готови да се разделите веднага с тях и да ги сложите в килера. Съответно, не забравяйте да дарявате, продавате, рециклирате нещата, от които се лишавате, за да може да бъдат използвани от други хора, които може би имат нужда от това или други деца. Също така подарявайте на познати около вас. Важно е как се лишаваме от нашите предмети. Разбира се, не е добър вариант да ги хвърлим в кофата за боклук и готово свършена работата. Знам, че повече време, знам, че това може да бъде много стресиращо за нас. Аз имах един много стресиращ период, в който исках да продам адски много неща. И това е един процес, който ме измори и ме стресира. Съответно, нещата трябва да се снимат, трябва да се пише описание, да се измерват. Това мен лично много ме стресира и се превърна за мен в един много по-голям проект и много по-голяма работа, отколкото всъщност исках да бъде. Затова в крайна сметка реших да даря повече нещата, отколкото да ги продам. Така че вижте за вас кое функционира. Ако вие сте добри в продажбата, ги продайте. Ако мислите, че това наистина е много работа и стрес, тогава ги дарете или подарете. Е важно нещата да отидат на правилното място, а пак казвам, не просто в боклука. Разбира се, тук е много важно и да спазваме правилото, което споменах по-рано, да не купуваме без повод или просто защото на нас като родител нещо ни харесва. Така че е важно и какво влиза в нашия дом, след като вече сме го изчистили. Бъдете внимателни и не затрупвайте на ново разчистено вече пространство. Това е всъщност най-голямата награда, когато веднъж сме разчистили, да имаме тази свобода и това място около нас за дишане. Също тук искам да дам един съвет. Дайте възможност и на вашите деца да разчистят своите играчки.
Разбира се, тук зависи на каква възраст са те. Аз мисля, че това е подходящо от 2 годинки и половина нагоре. Но като цяло това може да бъде един много приятен проект, който да бъде малко или много предложен като един вид игра. Нека те самите видят кои играчки могат да си отидат и да отидат при други деца и кои ще останат при тях, за да бъдат обгрижвани и дарени с внимание. Така че това също е една много приятна стратегия, която позволява от едно разчистване да бъде направена един тип игра, което е забавно за вас и за вашето дете. От друга страна, то може само да взима решение какво да остане и какво да си тръгне. Така че опитайте това с вашето дете. Сигурна съм, че ще се получи приятна занимавка. И така, скъпи мамс, това видео стана малко дълго. Искам то да е един вид вдъхновение за вас или нещо, над което да се замислите. Не давам кой знае какви ясни стъпки, как да пристъпите към минимализма. Това може би ще направя в едно допълнително видео или по-ясни стратегии. Това видео по-скоро е една покана да се замислите дали това не е нещо, което и вие можете да вкарате в начина, по който отглеждате децата си и като цяло във вашия дом. Много ви благодаря, че останахте до края на това видео. Много ще ме зарадвате, ако харесате видеото, абонирате канала и може би споделите с приятелка, която смятате, че също може да профитира от този тип информация. Много се радвам да се видим в следващото видео. Останете до тогава здрави и мотивирани и до тогава!